Здравейте, уважаеми зрители! Това е Студио Актуално, а аз съм Александра Йошева. Потапяме се днес в света на татуировките, но няма да си говорим за тях само като изкуство и начин на изразяване, а като част от световната история и култура. В ръцете си днес държа кратка история на татуировките от един от най-разпознаваемите тату-артисти от нас, Людмил Василев, който е и преподавател в Нов български университет. Какво ще открием в това издание и какво още не знаем за татуировките, се надявам, че ще разберем от нашия разговор днес. Здравейте и добре дошли! Здравейте, добре заварил, благодаря за поканата. Радвам се, че днес ще побъбрим на тая тема. Много красиво, така луксозно, както казахте вие, издание държа в ръцете си. Кратка история на татуировките. Нека да кажем за хората, ясно от заглавието горе-долу, може би какво се съдържа в нея, но какво можем да научим от тази книга? Книжката е плод на 2-3 години труд и подготовка. Това е и времето, от което аз преподавам в Нов български университет по предмета История на татуировките. Преподавам 16 лекции всеки семестър и на базата на тези лекции реших да изготвя тази книга, като тук може би е добре да внесем едно уточнение, което е важно. Книгата съдържа тези етапи от развитието на татуировките, които са от дълбока древност до наши дни, но тук, както казах, е добре да внесем едно уточнение. Когато се каже татуировки, хората веднага изплува в паметта им съвременните татуировки, които виждаме навсякъде по улиците и така нататък, по телевизионните екрани, клипове, докато книгата всъщност касае един друг тип татуировки. Това са татуировките от древността, те са застъпени най-вече, които са много по-различни от съвременните татуировки. И татуировките в миналото всъщност са били един ритуал, който е бил неразривна част от бита и културата на много племена, народи, общности, племенни цивилизации и така нататък. И този тип татуировки, които основно разглежда книгата, нямат много общо с съвременните татуировки, но те всъщност обясняват пътя, по който се е стигнало вече до съвременното изкуство. Аз бих го нарекал приложно изкуство. Така че застъпена е по-скоро историята от древността, отколкото съвременните татуировки. Разбира се, и те са описани, но това е основна разлика, която трябва да имаме в предвид, когато говорим за история на татуировките. Това е и което преподавам в Нов български университет вече 3 години. Това са различните етапи и развития на татуировките от древността до днес, а не точно фокуса да е върху съвременните татуировки, които, разбира се, в днешно време те са по-скоро с една декоративна цел. Имат съвсем различно значение вече за обществата. Докато значението в миналото, в древността е било коренно различно, това е било по-скоро ритуал, който е бил практикуван от почти всички племенни общности от желязната епоха до днес. Преди да поговорим малко повече за това какво се съдържа в книгата, ми се иска, вие казахте, че от 3 години вече преподавате тази специалност в Нов български университет. Ние и преди ефир разговаряхме с вас, че това е не само първата в България такава специалност, това е и първата в света. Как се стигна до там изобщо да се преподава в Български университет история на татуировките? Първоначално, ако трябва да съм малко по-обстоятелствен, първоначално водихме предварителни разговори с представители на Нов български университет и това беше една доста интересна инициатива, като, както вие казахте, досега в света не е правено такова нещо. Няма университет, който да предлага изучаване история на татуировките като предмет. Има отделни лекции, които са правени, публични лекции към различни университети, но като предмет не се изучава. А тук е мястото, вероятно, да споменем, че татуировките са били огромна част от историята на различните общества и цивилизации от най-дълбока древност. И макар в по-модерни времена да са неглижирани,
всъщност те няма как да бъдат изтрити като факт, който е присъствал в житието, битието, фолклора, културата на абсолютно всички народи, навсякъде по всички континенти, което е много интересно. Всяка една култура, общество има своите татуировки като отличителен белег, като религиозен ритуал и така нататък. Те са присъствали неизменно в развитието на всички общества. И беше интересно те да се изучават, татуировките, като част от световната история. И решихме да започнем. Радвам се, всъщност, това, което трябва да кажа, че срещат доста голям интерес сред младите хора, сред студентите. Дори имаше и хора, които не са студенти в университета, но имаха желание да присъстват на тези лекции, за да обогатят общата култура. Да, това е свободно така. Избираем предмет и въпреки Точно това така. Наблюдаваме голям интерес от хората. Да. Вие казахте, че така двуцифрено число. Да, виждаме. има доста голям интерес. Нали, сега, не бива да пропускаме факта, че татуировките в днешно време са изключително популярни и това също влияе на интереса, но аз се радвам, че всъщност това нещо се превърна в реалност. Предмета история на татуировките и оттам насетне дойде и идеята за книгата, в която аз съм се постарал да събера всички най-важни етапи от желязната епоха през средновековието до наши дни, как татуировките са оцелели, как са се развивали и така. Интересна е, всеобхватна е тази тема. Когато подготвях лекциите за Нов български университет, тук е мястото, може би да кажа, че всяка лекция е по час и 40 минути и това са 16 лекции, т.е. трябва една доста солидна подготовка, за да мога час и 40 минути да говоря по една тема и да държа тези млади умове будни. Така че наложи се да направя по-сериозни проучвания, библиотеки, книги, интернет, където има огромни ресурси и така, проучвайки темите, по които трябва да говоря, аз открих едно огромно количество информация. От тази информация обаче трябваше да селектирам най-важните неща и още по-важното е, за да не звучат скучно, като обикновен урок по история, трябваше да селектирам най-важните факти, но в комбинация с любопитни факти, малко познати факти, които така да правят лекциите доста по-интересни и дори бих казал забавни за аудиторията. Грабващи. Ясно е, че в нашата действителност дълго време имаше стереотипи относно татуировките. Все по-малко и по-малко стават те. Хората вече започват да го приемат като нещо нормално от нашата действителност това. Но забелязах нещо интересно в книгата, когато я разглеждах по картинките, че сте сложили изображения и на траки, които имат татуировки. Тоест, виждаме, че татуировките са били част от нашата действителност, от народите по тези земи, още от древни времена. То не е нещо ново, което да навлиза последните 50 години, да кажем. Точно така е. Тук, като споменахте за траките, бих искал да кажа нещо много интересно. Татуировките по нашите земи са били изключително разпространени сред тракийските племена, меди, одриси и така нататък, знаете. Но, когато започнах да подготвям лекцията, която имаме за траките и разпространението на татуировките в древността на Балканите, срещнах една доста голяма трудност, защото материалите, които изчетох за траките от български автори, почти не споменаваха татуировките или бяха само загатнати с по едно-две изречения и нямаше много информация. А татуировките всъщност, след като после се запознах с доста факти, публикувани от американски, английски, германски историци, се оказа, че татуировките наистина са били много съществена част от културата на траките. Те са описани от древногръцки историци, Херодот най-вече и така малко ми стана неприятно, че от български автори няма упоменато много, затова аз реших да направя и в книгата една глава, която е посветена само на траките, защото те, освен че са били
много развита цивилизация, те са познавали татуировките като ритуал и те са били една задължителна част, бих казал, от тяхното съществуване. Тук е мястото да спомена, че татуировките при траките са добили още по-голяма популярност при нахлуването на келтски племена на Балканите, които са установили, сега няма да изпадам в подробности от историята, но те са установили свое собствено царство. Келтите имали са взаимоотношения с траките. Келтите също са използвали татуировките като ритуал. И така, историята е доста интересна и доста богата тук. Няма да я разказвам, за да не отегчаваме зрителите, но има я като глава в книгата и аз така съм се постарал да й обърна специално внимание. Като човек, който вече над 30 години има опит в тази сфера, продължава ли все още да има табута, стереотипи, когато говорим за татуировки, включително съвременните, нали? Защото в днешно време едва ли са много хората, които си правят такъв тип символни културни татуировки, за каквито вие говорите в книгата. Тук е по-скоро въпрос на изкуство. Но има ли все още стереотипи, табута? Среща ли се в тази сфера? Да, трябва да кажа със сигурност, че колкото и приети да са татуировките в днешно време, все пак има хора, които имат своите резерви. Тук идва вече и момента с въпрос на вкус. Нали? Хората харесват различни неща. Няма как да очакваме, че сега, когато татуировките са мега популярни, всички трябва да ги харесват. Няма как да стане това нещо, но истината е, че стават много по-приети, отколкото бяха в миналото. И сега може да споменем тук, че всъщност все още има компании, фирми и така нататък, които не желаят техните служители, да речем, да имат видими татуировки. Но това ще го има винаги, аз съм сигурен. Имало го е в миналото, ще го има и в бъдещето. Това е вече въпрос на личен вкус. Няма как да убедим хората, че това е нещо супер или че е хубаво. Сега един човек, ако не ги харесва, не ги харесва. Стереотипи ще има винаги и то не само за татуировките. Виждате, че в нашето съвремие има стереотипи и предразсъдъци към страшно много неща, така че татуировките не правят някакво изключение, но наистина далеч по-добре приети са, отколкото преди, да речем, едни 20-30 години и така. Интересно ми е по какъв начин са се променили символно тези знаци през вековете. Нали, ясно е, че има промяна, но вие в тази книга говорите за символите на животни, например, какво символизира мечката, защо хората в различните култури са си правили определени животни. В днешно време хората си харесват нещо от социалните мрежи, от Instagram, Pinterest и отиват, записват си част, слагат си го на тялото, в повечето случаи дори директно копи-пейст, така ако мога да кажа, от картинката в интернет. Осъзнават ли хората значението на тези неща или вече няма такова, може би? В сегашния момент, ако трябва да съм съвсем честен, татуировките станаха толкова популярни, че по-скоро хората вече държат на самата декоративна цел, не толкова на значението и символиката. В древността, както казах и в началото, татуировките са били ритуал. Те не са били по никакъв начин декоративни, т.е. за украса. Те са имали своя собствена цел и хората може би да покажат статус, отношение. Да, страшно много неща. Статус в обществото, воински дълг, положение в, примерно, една военна, да речем, единица. Много неща, но те са били с ритуален характер, не с декоративен. Вече при нашето съвремие и превръщането на татуировките в декорация отпадат доста от тези неща, за съжаление, но тук идва и момента, в който огромна роля играе татуистът, който ще прави татуировката. Негово е задължението да обясни на клиентите или евентуалните клиенти значението на татуировката, защо не трябва определено нещо да се прави и как да се направи, как би било по-добре, каква е неговата символика.
Този разговор обаче ми прави впечатление, че в днешно време липсва и малко се работи като на конвейер, което не е окей за този вид занаят с такива дълбоки традиции. Прави ми впечатление, че голяма част от хората не са запознати при избора на артист, тъй като в татуировките има най-различни стилове. Някои хора специализират в цветни татуировки, други в портрети, фотографии. Има ли, как да кажа, определени начини, по които ние да можем да се запознаем повече с това, при кого да отидем да си направим татуировка, какъв стил би ни отивал? Има ли някакви, хайде да не казвам правила, но основи, по които може? Да, разбира се, аз ще го кажа съвсем кратичко, то не е някаква ядрена физика. Когато един човек реши да си направи татуировка и си хареса някакъв дизайн, някакъв модел, картинка, най-хубавото е да си направи, както ние му казваме, да си направи домашното. Тоест, да проучи тази картинка, която е в един, да речем, определен стил, кои артисти работят в този конкретен стил. Не просто да скочи в първото студио и да иска да му я направят, а да проучи в този конкретен стил кои са артистите, които са така най-добри, най-реномирани, с опит в този стил, да разгледа тяхното портфолио и тогава да реши къде да отиде. Аз даже съм съветвал много мои приятели, които искат някакви стилове, които аз не правя, примерно в моето студио, да разгледат хубаво и най-вече да отидат на място, да проведат разговор с артиста, за да чуят неговото мнение, как той би подходил, дали намират общ език двамата, образно казано, дали гледат в една посока и тогава вече да вземе решение. А не просто да се вади една картинка и да се влиза в първото студио. Вероятно може да се окаже, че това студио изобщо не работи в този стил начин, и да. по този начин. Да. И това е една огромна грешка, която наблюдавам много често. Това е едно от нещата, които исках да засегнем като тема. Аз го споменах и малко по-назад в разговора, относно това, че масово все повече хората взимат една картинка от социалните мрежи, директно отиват и казват, искам същото нещо. Исках да обсъдим самия процес на работа, защото някак си ми се струва, че все по-малко има изградена връзка между артиста и неговия клиент, да се направи тази индивидуална работа. Влияят ли социалните мрежи на това или просто сме го загубили като култура? Това е един малко щекотлив въпрос. Значи аз съм го коментирал и на други места. Социалните мрежи в момента играят една много пагубна роля за татуировките. В началото, когато се създадоха тези мрежи, те даваха възможност за много бърза връзка между артистите и тяхната клиентела или аудитория и така нататък. Имаше начин да се комуникира много бързо, артистите да представят портфолиото си много бързо, което да стигне до клиентите и така. Но в последните няколко години, да речем 4-5 години, социалните мрежи се превърнаха така в една основа за маркетингови трикове. И страшно много колеги, за съжаление, даже колеги бих казал в кавички, използват тези маркетингови трикове не толкова за реклама на собствената си работа и за реклама, но за подвеждане на клиентите. Тоест, пускат се нереални реклами, които не отговарят на истината, снимки, които са на татуировки в нашия конкретен случай, които са силно обработени с различни филтри, Photoshop, различни приложения, които изглеждат невероятно. Но наживо това нещо всъщност не изглежда така и заблуждава клиентите, които се подвеждат, особено тези, които нямат опит, които за първи път ще стъпят в студио. Те избират татуиста по неговото портфолио, представено в социалните мрежи, което обаче реално не отговаря на истината, не отговаря на реалните неща, които този човек прави. И другото, което в началото споменахте, когато един човек, примерно, дойде с идея от интернет, от Google, от разни Pinterest, такива сайтове, картинка някаква. Ако татуиста е наистина професионален, той взема картинката и на базата на тази картинка изработва свой собствен дизайн. Това е професионалният начин на работа. А ако артиста директно прави копи-пейст картинката и директно я пренася върху кожата или трансферира, както ние казваме,
това вече тук няма, това е занаятчийска работа, копи-пейст, няма никакъв артистизъм, няма авторство. Аз така бих използвал случая да посъветвам хората винаги, когато отидат в едно студио, да искат авторска работа, защото всъщност това е стойността на татуировката, когато е изработена от татуиста като авторски модел, авторски дизайн, а не копирана от интернет. И често се шегувам с някои клиенти и приятели, които искат едно и също нещо, копи-пейст от интернет, и аз им казвам, утре ще отидете на плаж, ще се съблечете и ще бъдете 200 човека с една и съща татуировка, наредени един до друг, което е безсмислено. То обезсмисля идеята на самата татуировка. Татуировката е нещо изключително лично и персонално. То трябва да бъде изработено за този човек конкретно, по неговата идея, виждания и по вижданията на артиста, който ще изработи татуировката. Не просто да правим едни печати от човек на човек. Това е безумно, но за съжаление много често срещано вече в днешното татуиране, където по-младите колеги, как да кажа, пропускат някои от правилата в нашия занаят, а това са правила с дълбоки традиции, дълбоки корени и не бива, така да го кажа на жаргон, не бива да бъдат скипвани толкова елементарно. И в този ред на мисли, тъй като виждаме все по-често най-различни студия, откриват се, закриват се навсякъде, важно ли е татуистите да са запознати с тази символика, с тази история, за да не се получи накрая да отидем да си направим татуировка някъде с някаква символика, пък тя да се окаже след това, че може би някакъв табу символ и така нататък. Задължително. Значи на първо място артистът, който ще работи, той трябва да е изключително запознат поне с стила, в който работи. Сега да кажем, че той се конкретизира в един точен стил, работи определен. Той трябва да знае абсолютно всичко за този стил, след като претендира да е професионалист. Хубаво е да знае и за всички останали неща, символики, но и не само това, комбинации, композиции и така нататък, които са изключително важни. И това също е хубаво, когато е ерудиран и интелигентен артистът, той да го обясни и на клиента. И така вече започват нещата да придобиват една професионална посока. Копи-пейст нещата и незнанието, невежеството в нашия занаят могат да доведат до доста, така, да ги наречем, комични ситуации. Благодарим ви много за този разговор. Много важни неща и полезни съвети научихме. Уважаеми зрители, благодарим и на вас, че бяхте с нас. Очакваме вашите коментари по това видео и до следващия път.